Какво става, Крис? Какви ги вършиш? Какви ги върша? Гледай, човек, ценоразписа за жени. Стига, бе. Не мога да си направя нещо сметката. Тези двете от Ергена, едната 50-60 хиляди на месец, другата пак 5-6. Еха. И какво? Ко, като тегля чертата, тая за без пари. Че няма лошо, брат. Ние сме от Габрово, все пак. Знаеш ли какво? На мене не ми дреме. Си знаеш и си правим сатана. Е настроението в нашата дискотека. Братле, страхотно е, за втори път съм в Габрово. Атмосферата е много яка. Земрахме с Цецо. Пак казвам за втори път, наистина впечатлен съм. Хората в Габрово са мега елак, мега готини, красиви жени. Някакво повече желая реше. Най-хубавото от живота е тук. Най-хубавото от живота е тук. Живота е хубав, алегро, знаете място къде. Лоялни ли са жените в нещо време? Според мен жените в днешно време като цяло 99% не са лоялни, а на годни пет като мене, където се брак са лоялни някъде ход. Какво иска една жена? Това е вечният въпрос. Какво иска една жена? Иска пари, иска отношение, иска може себите, като цяло това е. Това е всичко. Е хубав секс. Секс е на първо място. Така е, но и пари и отношения. Ево! Как е настроението в Габрово? Много добре, хората сте много дружени и ще върнем пак със сигурност. Заповядайте. Имам един много важен въпрос. Какво иска една жена? Трябва да ти кажа, това е въпрос с две от трета. Нещо време жените не искат да ги гледиш, обаче искат и отношение. Важно е, момичета, обращение, гледайте отношение, не искайте материално. Парите фактор ли са? В днешно време има роля, обаче аз вярвам в истинската любов. Успех ти пожелавам! Има едно много популярно реалити, Ергена. Има една дама, която иска 50-60 хиляди лева на месец. Има ли мъже в България, които може да осигурят тази стабилност? Това има, обаче тя не заслужава. Така е. Бомба! Алкохола важен ли е за едно настроение? Да! Колко алкохол е нужно да е супер готино парти? Едно грам! В настроение сте виждам обаче. Така ли? Не. О, да! О, да! Drink and drive, код дойде. Имам един много важен въпрос. Да, има значение! Какво иска една жена? Лоялност, Само. доверие, любов! Един мъж трябва ли да е заможен, за да поддържа една жена? Не, аз ще му помогна да стане заможен, ако не е. Колко ти стигат на теб, за да си добре? Но не съм ги смятала, моля. Дай сега ще ги спечем. Аз съм скромна, няма ногти, няма мигли. 200 лева стигат ли? Не. Малко повече. 1000-2000 лева. 1000 са добре. Добре са. Мъжете лоялни ли са в нещо време? Мъжете лоялни ли са в нещо време? Не. Защо? Какво търси един мъж? Какво търси един мъж в жената? Бебе, само. Мъже иска да използва, така ли? Добре, жената какво иска от среща? Парите важни ли са? Не. Колко пари ти стигат на теб за месец? Мъжът трябва да ги изкара тези пари, така ли? За тебе важно ли е един мъж да те издържа?
ти се всичко? Ами, имаш ли си приятел? Не, нямам. Не. Какво търсиш в един мъж? Като качество? Ами, да бъде лоялен, искрен, добър и красив. Трябва да се раждат хубави деца. Да. Трябва ли да тренирам момчето? Не задължително. Добре ли? Да е по-мекичко. Да. Чао.